Здравейте, аз съм 25% българско участие, но пък имам шанса да дам старт на този международен форум. И също така ще споделя с вас, кои според мен са ключовете, които дават възможност и ние да живеем пълноценно с поглед към бъдещето. Искам да започна от там какво се случва днес в света, защото всички, може би, сте съгласни с мен, живеят с усещането, че има напрежение, че нещо се променя, че нещо не е като вчера, че моделите, които ние познаваме, не вършат работа в личен и в обществен план. Всъщност, истината е, че дигиталната свързаност, демократизацията на достъпа до информация и нарушения баланс между човека и природата водят до един много сериозен катаклизъм в нагласите ни, но всъщност са причина за трансформация във всички аспекти на обществения живот. В бизнеса вече големите корпорации търпат огромно напрежение от малки стартиращи компании, които стоят в мрежата на един клик разстояние със своите по-модерни, по-леки, решаващи по-добри задачи проблеми. В образованието вече ролята на учителя се сменя, защото то е достъпно за всички през мрежата и всъщност механизма, модела, по който ние учим, е това да се умяваме да го достъпваме, да го отсяваме, да сме креативни, да го синтезираме. В общественото развитие ние виждаме, че политическите партии вече не се умяват да държат контрол върху електората си, именно за това, че достъпа до информация позволява всеки гражданин да има думата. Всеки да направи своя общност, която да следва идеи, споделени с от хора, които имат обща кауза. Всъщност, ние живеем в един свят, в който има криза на моделите и старите институционални норми не могат да контролират и да управляват и да регламентират бъдещето ни. Този свят е свят, който поставя много предизвикателства. Той е причина за това много хора да не могат да си обяснят какво се случва с живота им, но той дава много възможности за тези, които познават инструментите му или ги учат и разбират философията на новото време, в което противопоставянето, отрицанието са подменени от една изцяло нова аксиома, нова парадигма на споделянето, на колаборацията и на общото създаване. Ако ние сме израснали или разбираме тази философия на новото време, в която успеха се случва, когато ние споделяме знанието си, успеха на общността ни се случва, когато ние търсим общата ценност и приноса на различните. Успеха в бизнеса се случва, когато различните конкурентите живеят и работят на една платформа. Предполагам, че всички имате в джоба си един смартфон с много-много различни услуги и апликации на него. Всъщност, това са едни конкурентни продукти, които няма как да печелят, ако те не живеят на общата ни платформа. Обществените платформи, за които ние всъщност днес говорим, са също регламентирани от тази нова философия, която си проправя все повече път и вие, и много други, които работят за каузи в обществена полза, сте примерите за това. Предполагам, ще съгласите с мен, че има все повече
автентични, родени от идеите на хора, които не непременно печелят пари или не непременно и виждат директна лична полза за това. Автентични идеи, инициативи, начинания, които живеят онлайн живот през Фейсбук, защото сега е много лесно да се популяризират идеи, но най-вече те събират хората чрез тези медийни канали по достъпен начин, за да развиват идеите си според техния интерес. MobiG е една такава платформа. MobiG е една платформа, в която различните хора, които споделят общи ценности, работят заедно в обществена полза. Ние наричаме платформа на създаващите хора, защото хората, които създават добавена стойност чрез обществените каузи, с които допринасят, чрез бизнес инициативите, които създават продукти в икономически план, чрез своите артистични изяви, които вдъхновяват, или творби, които създават естетическа стойност. Всички тези хора по различен начин са активни в своят принос към общественото развитие на България. И ако ние си позволим да гледаме на обществото ни през перспективата за това, че всеки се участва в създаването на една пълноценна, градивна, добра среда, че всъщност това е терена за нашия диалог, за да можем ние да намираме идеи, сили и възможности за нашите, за нашите собствени идеи и намерения, то тогава перспективата за това какви са възможностите пред България, колко България може да стане повече Швейцария, ако използвам на Мишо закачката от откриването, ще дадат много, много бързо резултат. Ние в MobiG работим за иновативните пътища. Всъщност това е една организация, една платформа, която трасира пътя на новото време в България вече 4 години. В началото много хора не разбираха точно какво правим, защо го правим по тая форма, защо ние създаваме отворени общности, защо MobiG представлява една ад-хок коалиция, която се събира около каузи по конкретни теми. Сега вече като чили има много повече сигнали и знаци и потвърждения за това, че тази нова култура, в която колаборацията, общото създаване, личния избор, личния принос, съучастието в цял свят има своите измерения. Днес като че ли вече е ясно какво и как ние създаваме и защо работим тъкмо по този механизъм в обществена полза. В MobiG ние вярваме, ние работим за това как потенциалите на България могат да бъдат подкрепени и развити. И виждаме три моста или три стълба, на които можем да стъпим, ако искаме държавата ни да просперира, да върви напред. Те са дигиталното знание, в което България има изключително много талант и добра история и добро настояще и вярвам много добро бъдеще. Също природата ни има своите икономически възможности, но тя е също част от качеството ни на живот, да живеем в хармония с това, което имаме като дадености. И културата и традицията от перспектива на
таланта, който имаме, но и една голяма история и традиция, върху която можем да стъпим и да намерим корените ни. Всички тези три аспекта, те работят заедно. Още света все повече върви към холистични решения, към общи решения на предизвикателствата и проблемите, които има пред нас. И всъщност ние търсим възможностите да стимулираме този процес. Енергията на синергиите, както видяхте, може би, че реших да кръстим моята презентация днес, в обществена полза. Ние работим много с общности. Всъщност, едно предизвикателство, което заедно можем да решим и трябва да работим всеки ден за това, е факта, че в България има много добри инициативи, но всъщност хората, които работят за тях, живеят в едни фрагментирани, затворени общества. Има такъв кръг на дигиталните предприемачи, на младежките активисти, на творците, на активистите за зелени каузи. И сякаш усещането, че това са малко хора, че те не стигат, че ги няма достатъчно, за да има критична маса, тая общност на хора, които работят за промяната със своето вдъхновение, знание и доброволчески принос много често. Сякаш има едно усещане, че като че ли ги няма тези хора в България, че промяната не може да се случи, че ние сме безсилни пред една даденост, която манифестира миналото в много негови измерения. Истината е, че тези хора ги има. Всъщност това, което липсва, са мостовете между тях. И ние създадохме една среда, която хвърля тези мостове. Онлайн и физическа. Ние правим много различни неща, които позволяват на създаващите, на допринасящите, на вдъхновяващите да работят заедно и всъщност осигуряваме платформа, място, форум, за да се случва този обмен и знанието да се разпространява до всички. Ние правим най-различни неща, свързваме хората, за което говорим до сега, правим доста изследвания, защото и това липсва като че ли като култура в България. Всъщност решенията е добре да се взимат на база на данни. Със сигурност е добре да има и чувства, но данните са тези, които биха ни позволили ние да вървим напред с ясното съзнание каква ни е стартовата точка. Работим доста по концептуални теми, свързани с развитието на България в икономическо отношение, но също така и от гледна точка на това колко щастлив и качествен живот ние заедно можем да имаме. И чрез историите на добрите, чрез резултатите на успешните, вдъхновяваме за градивна работа. Аз мисля, че ние сме всъщност едни възрожденци в 21 век. Чета доста история и виждам, че нищо освен инструментите, които нашите предци от преди век са ползвали, не е по-различно. Просто днес ние познаваме дигиталния свят и ползваме друг тип механизми, за да правим същото. И съм щастлива, че са все повече хората в България, сигурно много от вас, които сте в тая зала, върват по този път. Върват по пътя на това да допринасят с знанието или с ресурса, с който имат. При нас идват млади хора,
основно млади хора са тея, с които ние правим най-различни добри неща, които са в началото на кариерата си, със сигурност плащат квартира, имат ангажимент професионален и казват: аз много искам да допринасям и мога да отделям 4 часа на седмица. Кажете какво мога да направя. Не е ли възрожденство това? Не е ли начин, по който ти допринасяш съзнанието, идеята и интелекта си? И го споделям като мое впечатление, защото знам, че понякога изглежда, че в България е трудно, че няма перспектива тук. Искам да ви уверя от моя опит, от ежедневните ми срещи с допринасящи, модерни, вдъхновени, избрали да живеят в България, защото им харесва да живеят в България, защото това е наш дом. С такъв тип хора аз се срещам всеки ден. Има голяма перспектива. Аз знам, че тук нещата ще се случат. И ако има сили, които днес използват влиянието и ресурса си, за да печелят историческо време, то е само за да се удължи малко един процес на влияние. Но неизбежно това са хората, които скоро ще определят средата и дневния ред на България, защото за тези 4 години аз виждам една вълна от не непременно видими в публична среда и в конвенционални медии инициативи. Ние се връщаме там и аз мисля, че в едно време, в което много промени се случват, има един компас. И компаса са базовите ценности, върху които ние стъпваме. Това е регламента, който ни позволява да намираме пътя в момент и в време, в което няма кой да начертае пътя. И казвам това, защото понякога ние сме забързани да учим нови умения, да развиваме кариера. И някак си все нещо липсва в това ние да бъдем щастливи и удовлетворени. Всъщност, ако има една територия, на която ние като общност, като общество се събираме и се срещаме, това са базовите ценности. Там идва споделянето, оттам идва вдъхновението. Това е здравата основа, на която ние стъпваме. И всъщност в Моби Джи ние правим много модерни неща, но тази рамка е събирателната за различните ни инициативи. Моби Джи има свой дом. Това е една къща в центъра на София, в която се случват най-различни неща и живеят и работят хора, които активно са ангажирани с промяната. Ние правим много събития. Виждам в залата хора, които са идвали и вътре редовно на нашите събития. Също то е място, в което хората учат, място за дебат по значими за обществото ни теми и също така място за забавление. Не на последно място, това е едно пространство, в което хората работят. Защо имаме този дом? Защото това е физическото измерение на философията на новото време, за която ви говорих. Едно споделено пространство, в което различните живеят заедно професионално и имат естествената среда в това да обменят, да допълват и да развиват идеите си.
Ние работим в полза на общественото развитие по много най-различни теми и от моя перспектива допринасяме с факта, че в дома на Мобиджи има и дигитални предприемачи, и културни активисти, има хора, които правят изцяло нови образователни формати и обмена помежду им създава една среда, която позволява по естествен път да се намират решенията. Защото в днешното време, и аз не случайно се връщам няколко пъти към тази философия на времето, в което ние живеем, всъщност вече чистите специалности, университетското образование, решенията, които мъдри хора са ни дали като модели, нищо от тези неща вече не работи. То не е достатъчно. Във всеки един момент ние трябва да сме с отворени сетива, в подходяща общност да сме способни да намираме новите решения, защото динамиката, с която се променя света, е толкова голяма, че никой няма сам решенията. Без да влизам в голям детайл в тая моя много-много любима тема, ще ви кажа само един факт. За 24 часа колективното знание в мрежата се удвоява. Тоест два пъти повече ние сме произвели, можем да достъпим, да научим. Хора по света са намерили нови решения от гледна точка на това как човечеството има и намира решения за предизвикателствата пред развитието си. Тъй, че партньорството, отвореността, споделянето, създаването на изцяло нови концептуални модели, в които ние мислим професионално и обществено, е новата база и е от фундаментално значение за успеха ни като личности, за успеха на нашите каузи, за успеха на нашите бизнеси. И тези споделени пространства на различните, които споделят обща ценност, са мястото, в което се създава тази живителна среда. Аз споменах, че ние правим много различни неща в обществена полза и работим за това как чрез иновации, иновативно знание, стимулиране на общности, които познават и развиват според стандартите на новото време идеите си, че работим в такава среда и по такъв механизъм. Това, което ние правим, е да работим на много нива интегрално, защото общността, която е темата на моята дискусия, не само на емоционална база се среща. Разбира се, това е общата кауза, която ни събира, но как ние създаваме устойчиви общности в съвременната среда е един въпрос, за който аз ще ви предложа нашия начин, нашия отговор. Избрах да представя дигиталната ни програма, по която ние работим от една година. И тя по-скоро илюстрира механизма, модела, по който ние изграждаме общността в този формат. Дигиталната ни програма се нарича EDIT, което е акроним от икономическо развитие чрез иновации и технологии. И тя има за цел да обедини дигиталните предприемачи и дигитално активните хора от България с... Ето, ще ги чуете. Мястото на жените предприемачи. Световен център на иновациите. Предприемаческият хъб на Балканите. Лаборатория за бизнес модели. Инвестиционен трамплин за малки и големи. Притегателен център за създателите на бъдещето. Инкубаторът за дигитални лидери. Лаборатория за еднорози. Розовата долина. Блокчейн Клъстър.
катализатор на бизнес идеи. Технологичният лидер на Европа. Споделеното работно пространство за бъдещите иновации. Мястото на новаторите и великите умове. Акселераторът за млади таланти. Хъб за високотехнологични иновации в Европа. Свърталище на хакера. В България визионерите намират съмишленици. Зная, че много от вас работят за социални каузи и вероятно се питате защо пък тук, в тая среда, ние говорим за дигитално предприемачество и за дигитални предприемачи. Защото то вече е хоризонтално знание. Ние стъпваме на това да познаваме дигиталния свят и дигиталния инструментариум. И всъщност, ако искаме държавата ни, общността ни да има добро бъдеще, да има разпознаваемост, да има перспектива, то развитието на дигитална икономика и развитие на обществени системи, каузи чрез дигиталното е определящо. Това, което ние правим за дигиталната общност е да обединим тези, които развиват и създават много ценни дигитални продукти. И първо направихме един мапинг. Видяхме ги къде са. Казах ви, че ние стимулираме това да се работи с повече данни. Излезнаха изключително интересни неща. Оказа се, че всъщност тези малките, новите компании, стартъпите, имат три пъти по-голям експортен потенциал от конвенционалните икономически играчи. Т.е. ако те бъдат подкрепени в съзнание и ресурс, това е един изключително голям потенциал за икономически просперитет на държавата ни, но също така за авторитет, за това България да не бъде и шлеме дестинация икономическа, а да бъде едно място, от което ние аутсорсваме. Ние изнасяме продукти и ангажираме своите инициативи други държави. Тъй, че ние за това работим, България да стане дигитален хъб в региона и цялата ни програма е посветена на това. Работим за икономическо развитие с класически активистки, проактивистки формати в средата ни. Правим много неща, правим конференции в културни пространства, защото вярваме, че трябва да се провокират моделите, пишем политики и препоръчваме на правителството как да подобри средата. Много ресурс отделяме за знание в рамките на вебинари на месечна база. Използваме тези нови канали, които са достъпни за всички. Вие с телефона си днес можете по Фейсбук да предавате лекция и да гледат ваши приятели от цял свят. Ние имаме малко по-добри възможности. Така че знанието да достига и до хората, които не са в София и не са на място. Правим също така месечно среща с водещи фигури. Показваме какви са тенденциите в развитието на света. Българските примери, които са създали вече добър резултат име. И те са модел и вдъхновяват младите. Показваме стартиращи компании, които също върват по този път, пак с тази цел да вдъхновим, да отключим, да пробудим, да поощрим, да мотивираме хората с талант, защото всички хора имат талант, да повярват, че и те могат, предавайки знания. Правим също така тематични изследвания излизаме от София, защото тук е много по-лесно ние да се съберем в тази зала и да изкараме един ден заедно.
но повярвайте ми, в цяла България има нужда от това да има всяка събота такъв тип срещи и хората да се срещат там. Пътувайте, отидете, срещайте ги, има фантастични хора, с които с така малко по-системна работа развиват изключително интересни идеи. Това е маршрута на едно 3-месечно роудшоу, Edit on the Road, което сега правим. И искам да ви кажа, че в рамките на еднодневни форуми се случва буквално трансформационен процес, който допринася за развитието на общността на място и отваря възможности за устойчиво икономическо развитие на общностите. Защо днес избрах да ви говоря за икономика, макар че ние правим много други неща? Защото без икономическа свобода няма никаква друга свобода и има смисъл, независимо, че знам, че много от вас тук по-скоро работят за каузи в обществено развитие. Има смисъл да имаме, винаги тая перспектива също и да се опитаме да погледнем каузите, които развиваме през икономическата перспектива, през социално-предприемаческата идея. Това са други аспекти и аз ги споделям не за да ви кажа какво ние правим, а за да очертая измеренията на това какво означава да развиваш общност. Това означава да организираш среда за среща и обмен на знание, това редовно ти да общуваш чрез различни канали и инструменти с членовете на тази общност, да изследваш динамиката на развитието на общността и да споделяш конкретни добри резултати на хората от общността. Днес това е възможно, това е много лесно. Има достъпни, евтини канали, през които ние можем да организираме работата ни, така че да обслужим системното развитие на общността, както онлайн, така и офлайн. Достатъчно е да се съберете в едно кафене, да снимате, да го излъчите по Фейсбук и разбира се, аз давам някои от измеренията за това как се развива и поддържа системна общност. Споменах, че има различни бъбали, различни кръгове от хора, които правят добри неща. Това, което ние правим и аз препоръчвам на вас, е да търсите диалога между тях. Тук ние срещнахме дигитални хора с артисти. Направихме също така икономическа конференция на плажа, отзад е морето. Пак с тази идея да има сигнал, да има внушение, че света е различен, че трябва да мислим отвъд рамката. И аз го споделям с вас, за да ви препоръчам и вие да мислите отвъд рамката, да търсите новите решения и да срещате хора, които са много различни от вас, но споделят обща ценност. Искам да завърша с един малко по-друг поглед, къде дигиталното също има своя проекция. Това е един проект, който развиваме за българската история и ние правим много неща, събирайки хора, говорим за история, правим изследвания, има много хора, които правят проучвания, но всъщност на една онлайн платформа ние заедно, общността от хора, които искат да споделят, за да бъде достъпно за всички, имат възможност да публикуват истории от рода си, от важни събития, които ги вълнуват, от това, което според тях е пропуснато в все още доста
така доктринално, бих си позволил да кажа, доктриналния прочит на българската история, която я няма. Така че, мислете за това как можете да използвате новите технологии, новия свят, за да развивате собствените си идеи. Ето това е един инструмент за гражданско образование, който развихме моята българска реформа, също динамична игра, през която се учат важни за демократичния процес аспекти на това как се прави изборна реформа. Имаме такъв тип инструмент за детско творчество, в който децата публикуват свои идеи. И разбира се, ги събираме и ги срещаме заедно. Избрах да дам тази изглеждаща малко по-експертна дигитална перспектива на общественото развитие, на участието на гражданите, на това как ние можем да развиваме каузите, за да ви провокирам да мислите през тази линия, защото света е дигитален. И дигиталното знание и канали са предпоставка за успеха на това, което правим. Те не подменят, а допълват това, което правим в личните ни срещи с хората. Благодаря ви за вашето внимание. Надявам се, че споделения опит ще бъде от полза за вас и ще ви провокира да погледнете по малко по-различен начин. И сте добре дошли в дома на MoveBG. Той е нашия общ дом.